Новият политически сезон в нова сграда на парламент. Причината за това е, че започва мащабен ремонт на сградата на площад Народно събрание, който ще отнеме 3 години. За приликите и разликите между двете сгради ще ни разкаже Йоана Георгиева в The Cube. Здравейте, вие сте с The Cube. Сградата на Народното събрание е била една от първите обществени сгради, построени след освобождението. Изградена е за по-малко от година, като за нея новата българска държава отпуска 200 000 франка. Проектирана е от виенският архитект Константин Йованович, чието проект е и сградата на парламента в Белград. Неговата задача е била да направи сградата красива и здрава, но лека и евтина, за да бъде построена така, че да може да служи за концерт и с малки приспособления и за театър. Забраняват се излишни украшения по фасадата. Сградата е изцяло в неоренесансов стил. Тя е исторически, архитектурен и културен паметник с национално значение. Когато е построена, се е намирала в покрайнините на столицата. Преди освобождението там са се намирали така наречените позорни гробища, където турците погребвали екзекутираните престъпници. А в съседство се е намирала циганската Чулуш Махала. Сградата се използва от 1855 година до 2020 година, а след това от 21 до 23 година. През 2020 година депутатите от 44-тото Народно събрание заседаваха в зала Света София за кратко. От тогава до сега тя не е била стопанисвана. Залата е ремонтирана за около 20 милиона лева с цел там да заседава Съвета на Европейския съюз през 2018 година по време на българското председателство. Реновацията обаче се случи след това. Сградата на партийния дом, която отнес е работно място на депутатите, е строена 6 години. Заедно с тези на Министерския съвет и президентството, партийният дом се простира на около 40 000 квадратни метра площ. В нея се помещава от Централният комитет на Българската комунистическа партия. Общата дължина на коридорите е около 3 км. На първия етаж има две големи зали – Света София, преди това Георги Кирков и Гербова зала. Проектирана е в стил неокласицизъм с подчертан монументален характер, който знаменува ролята на комунистическата власт. На върха на партийния дом е била поставена петолъчка, подобна на тази в Кремъл. За нея се разказва, че е изработена от специално стъкло, а по ръбовете е имало златни лайсни, които са демонтирани и са предадени с протокол на Българската народна банка. Премахната е след протести и натиск в една октомврийска сутрин през 90-та година. Фасадата също е била украсена с социалистически символи, като повечето от тях са демонтирани. Това беше от The Cube, а вие останете с Prime Time. Йоана Георгиева и The Cube. А ние продължаваме.